Здравейте, приятели! Добре дошли отново в Turbo Flight Simulator. Това е част 2. Благодаря ви за път на миналият ми Turbo Flight Simulator клип. Благодаря ви за абсолютно целият съпорт. Обичам ви всичките. Вече почти съм мутанизиран, когато снимам клипа. Сега хора ще бря някакво много смешно нещо на хил. Сега ще паркирам абсолютно всеки самолет на всеки апрон. Ето ни хора в играта и ето ги всеки един самолет. Ще направим хора са огромен кейос. Да ми се обърна самолет, точно това стана. О, леле, боже! Хора, ето ме. Омага, всички, омага! Омага, изказа върху другия! What the f... Аз се оправих! Не върме, не съм се оправил! О, леле! Аз нямам крило! Ау, майко! Аз катастрофа! Цапа, ей ти! По-рано. Хора, преден пъти. Айде хора! Аз роутейтвам. Омага. Къде бе? Те се гушкат! Те се гушкат! Връщам. Ето го. Той! Бенкингъл! Бътър! Там между двата, бе! Баси, дейм! Хора, правя паркор в момента. Ето е колата. Между двата самолета. Майко. Пълени с хунгли. Alright. Hey, come, bro, come. We lost the other one. Come, bro. Bro. Come, we're gonna fucking crash. Come. Oh my god, that was insanely close. Gear up. Level out, bro. Alright. Holy crap, we lost the engine because of the impact. We have to make it and return to the airport. I think we won't make it. Hey guys, we won't make it. We're stalling. We're 90 knots. We're gonna stall. Hey, no. Hey, no. Hey, what are you doing? Copy. Go. Wait. Rotate. No. Get it up. Башката прави паркор, брат, на. Арабичина. Wait. Bro. No. We survived. Spin me around. Woo! We're Sully, boys. Let's go. We made it. You're playing Turbo Flex Play. No. Gear down. Never mind. Butter. Stop. Come on. No. Are you baby? You so
Той се удари! Той се удари! Тя всичко ми е върнато. Взем си 600 отново! Тъпа нещо не направи. Spin me around! Вижте си 130 тази. То път не... вижте пи! Вижте пи, са хора! Не бях добър! Мага, качих се върху другия! Me around, spin me out! Дрифт. Reverse thrust, хора! Push back! Push back! Push back! Не може. Още падам, хора! Чао, чао! Абе, нищо. Вау! Вау, ето още! О, мага! Това са късем 47 кокпит! То хъмп. Мина като дрон, бе! Абе, направих същата грешка! Брат! Хайде, камо! Айде, ударихме го! Уау! Вижте Екс-Вито! Екс-Вито цара! Вито! Не! Ама всеки път, като не съм с него, оцелява! Давай! Спри, спри, спри! Айде! Бра! Не се преобръщай! Не! Не. Добре. Скок номер 1. Скок номер 2. Тук е големия холд. И сега скок номер 3. Експлодираха двигателите, хора. Пък какъв беше то 570? О, мага, ти направи ковошеш бил. Дай, хора! Това е неудържимо, вижте го, гледайте го. Още се върти. Ето така.
Еби майката. Искам се върта яко много. Айде, че имам 1%, майко. Чао, чао.